Ау! Здравейте, аз съм Беймакс. Целта ми е да лекувам болните и ранените. Бъдещето е тук. Този януари. По скалата от 1 до 10, как оценявате болката? Добре съм, наистина. Боли ли, когато го докосна? Добре съм. Вие паднахте. Мислиш ли? Ау! По скалата от 1 до... Ау! По скалата от 1 до 10... Той е върхът на технологията. Като затоплен захарен памук е. Но не бе програмиран. От всякъде валят сведения за сериозна катастрофа. За това. Нас ни преследва супер злодей, хора! Хайде, бързо, бързо, бързо! Аз не съм бърз. Много смешно! Ние трябва да го хванем. Един мъж с кабуки маска нападна теб и човека плон. От създателите на Рапунцел и Разбойникът и Замръзналото кралство. Само аз ли виждам това? Ще ни трябва апгрейд. Не можем да се бием с този, ние сме зубари. Повярвайте ми, разбирам от роботика. Можем да бъдем много повече. Вашите костюми смъкват ли се? Хайде! Ритмия! Удария! Защо е обут с гащи от въглеродни влакна? Тази броня ще прикрива моя симпатичен дизайн. Великолепен е! Ако не се ужасявах от височини, би ми харесало, но се ужасявам от височини и не ми харесва. Какво ти има? Пада ми батерио. Космато бебе. Той проправя пътя. Беймакс! Той ви пази гърба. Той ще ви промени завинаги. Беше невероятно! Докара ми инфаркт! Заради... Спри! Това е просто израз! Какво ще кажеш, а? Дисни представя героичната шесторка. Добре, да те вкараме в куфара ти. 23 януари в кината на 2D и 3D.